Министерският съвет е правителството на Република България. Когато става въпрос за конкретно правителство, се използва и думата кабинет. Така, например, ако кажем кабинетът Борисов, това означава Министерския съвет, чието министър-председател е Бойко Борисов. Министерският съвет включва всички министри и е най-главният орган на изпълнителната власт. Негов началник е министър-председателят. Всички министри са получили тази част от държавната власт, която им позволява бързо и компетентно да защитават правата на българските граждани в ежедневието. Народното събрание и органите на съдебната власт са бавни органи. Те осигуряват стабилност вместо бързина. При тях се заседава и се гласува. Министерския съвет и цялата изпълнителна власт имат основно качество, че действат експедитивно. Всеки министър може моментално да разреши всеки ежедневен проблем с решителните си действия, като отговаря за тях пред министър-председателя. Също така, всеки заместник министър или началник на агенция също може да разреши бързо и енергично всеки проблем, за което отговаря пред своя министър. Какъв държавен орган е Министерският съвет? Назначаем, защото се назначава от Народното събрание. Колективен, защото в него са включени много хора, т.е. всички министри. Централен, защото е един за цяла България. Има мандат, който съвпада с мандата на Народното събрание и който по принцип е 4 години. Актовете, които Министерският съвет издава, се наричат подзаконови актове. Актовете на Министерския съвет имат различни имена, като постановления, разпореждания и решения. Но всички те са по-слаби от законите и не могат да им противоречат. Ако някой от актовете на Министерския съвет противоречи на някой закон, то всеки гражданин може да подаде жалба до Върховният административен съд и да иска отмяната му. Докато Народното събрание е най-важният орган за държавността, то Министерският съвет и министрите са най-важните органи за благосъстоянието на гражданите. Например, за сигурността на гражданите се грижи полицията, която е подчинена на министъра на вътрешните работи. А за безработицата и пенсиите се грижи министъра на труда. Министерският съвет също така отговаря за внасянето на справедливи и мъдри законопроекти, които Народното събрание да гласува като закони. Всеки министър също е държавен орган. Орган, който се назначава от Народното събрание, т.е. назначаем орган. Едноличен, защото министърът е един човек. Централен, защото е един за цяла България. Има мандат, който съвпада с мандата на Министерския съвет. Актовете, които министърът издава, се наричат също подзаконови актове. Това са правилници и наредби. Те също не могат да противоречат на закона и могат да бъдат обжалвани от всеки гражданин пред Върховният административен съд. От друга страна, Министерството не е държавен орган, т.е. не издава актове, а е една голяма канцелария, която помага на министъра при управлението му. Министерският съвет и министър-председателят могат по всяко време да уволнят всеки провинил се заместник министър или директор на агенция. Когато обаче се провини министър, то неговото освобождаване се предлага от министър-председателя и се гласува от Народното събрание. Народното събрание чрез вот на недоверие може директно, без посредничеството на министър-председателя, да поиска оставката както на конкретен министър, така и лично на министър-председателя или на целия Министерски съвет. Предложението за гласуване на недоверие се подписва от поне 48 депутати, което е една пета от всички. Внася се за гласуване в Народното събрание и се одобрява, ако за недоверието са гласували поне 121 народни представители. Тогава този, за когото се иска недоверие, автоматично подава оставка.